И какво става, дами и господа? Аз съм Васко и добре дошли в днешното видео. Днес ще направим много по-различно видео. Толкова хора ми бяхте писали преди. Брат, знаеш какво е TikTok? Брат, направи видео за TikTok. Айде да реагираш на TikTok. С TikTok ще станеш известен. TikTok е всичко. TikTok е живот. TikTok е душа. Всичко. Ами, да, не. Окей. Имам пред. Преди известно време, т.е. не много известно време, вчера или преди един-два дена някъде, си направих акаунт в TikTok и реших да направя видео. Качих там клипче. Аз качих клипче в TikTok, да. Това видео беше като това клипчето моето за дочуто в София. Нали знаете, там дочуто в София. И разказах една история. И аз имах един последовател. Само. Без да рекламирам видеото абсолютно никъде, бате, абсолютно никъде, то влезе в трендинга на TikTok. И в момента още е в трендинга. Има над 50, даже над 60 хиляди гледания за 24 часа плюс някъде 27 часа, некъде. Вау! Това някакси ми звучи невъзможно. Някакси, как си представяте YouTube канал с 0 абоната или да кажем с 1 абонат, да качи видео, без да го рекламира никъде и до 7-8 часа то да е в трендинга. Това няма как да се случи. Това е абсолютно невъзможно. Което ми показва, че TikTok е по-лесна платформа за развиване на себе си. Затова ще качвам там по едно видео. Е така, за фън. Когато ми е кеф, ще пробвам всеки ден. Те са 3-минутни видеа, не ми отнема голяма работа. Качвам всякакви простоти, които прочитам и с Дочуто София, и с Facebook, и с Instagram. И да, общо взето такива прости и качвам, така че може да ме последвате в TikTok-а ми. Моя TikTok! Имам TikTok вече, да. Няма да играем кючеци, няма да правя тия трендове там, другите, дето не ги разбирам, дето ще ми отнея 5 часа за едно 20 секундно клипче. И няма абсолютно никакъв смисъл да го правя, защото това даже не ми носи пари. Дразна ли ви, че се приближавам към камерата, а? Така че, общо взето, реших да си направя този TikTok, защото ми беше скучно. Стана интересно. Е, общо взето, да. Сега тук на екраните си някак сигурно виждате видеото. Виждате, че има 5000 харесвания, 5000 сърчица, брат. Аз толкова на клип в YouTube не съм правил. Уих, майко. Виждате и TikTok-а ми, който е в асенцето с 2S. Но и да го напишете, все едно пак ще излезе с една черна снимка. Ще ме намерите. Не знам дали мога да се сложа линк долу в описанието на TikTok-а. Мисля, че да. Така че... Еп, отивайте там, давайте сърчица, давайте, представите фенове, последвайте ме, аз следвам само яки путки и така, барвай той сайт е като някакъв порно скул за малолетни проститутки. Това е малко по-зле от Instagram даже, но аз нямам нищо против половината, 90-80% от сторитата, т.е. не сторитата, а тиктоковете. Да са с задниците на дадени девойки, но това е съем пред каквото излиза това да е. Така че, ако бях момиче, сигурно нямаше да имам 60 хиляди гледания, сигурно щях да имам 150 хиляди, ако си бех снимал за победа. Ама това е друг въпрос. Както и да е. Благодаря там, който ме подкрепил, защото видях, че има някои хора, които ми написаха, че ме знаят от YouTube. Да, благодаря ви. Както и да е, ще се занимавам и някой път с този TikTok. Това звучи толкова кринжи. Стига, бе, кът снимам тия самолети, как не се научихте, бе? Кът снимам, няма ми нашо тука, мама. Та, да. Мина. Не падна. Не ми е паднал върху блока. Жив съм. Така че, да. Благодаря за гледането на това шортли видео, в което просто ви разказах за това как станах тренди в TikTok. Не знам колко съм тренди. F5. Имам ли гледания? Еми, не ми пише колко гледания имам. Ма на новото видео имам 4 сърчица, качих сега видео. Вървете го, зяпайте. На миналото имам 450, а на първото имам 5700. Аз ги убивам, бат. Заваряхме TikTok. Заваряваме YouTube. Скоро клипове. Скоро в петък си преинсталирам моят компютър, който в момента... Ето това е разхвърлената места, а това е моят компютър. Ще го преинсталирам в петък и ще завърнем стримовете, ще завърнем и всякакви други шано глупости. Да, общо взето,
Благодаря за гледането. Лайк бутона, абонирайте се, последвайте ме в TikTok, baby. Абе, бе, този микрофон не е мой, ако се чурите. Но ще си купувам някакъв подобен за стримовете. Мисля, че ще е перфектен. Чао.